Здравейте! Аз съм авторът на детски книжки Българознайко, Виктория Петкова. Днес ще прочетем заедно една от любимите ми теми – Орфей. Нека да започваме! Орфей – царят на звуците. Планината Родопи е прочута с народните си песни и своите ангелогласни певци. Преди хиляди години там се е родил първият сред първите – тракиецът Орфей. Баща му бил тракийски цар, а майка му – горската нимфа Калиопа. Орфей бил надарен с чуден глас, щом запеял някои от своите песни, птичките спирали чуроликането си, за да го чуят. От струните на лирата му извирала красива мелодия. Славата на Орфей се носила из цяла Тракия. Хората казвали, че с музиката си можел да лекува болести и да укроти дори буйна река. Щастливи били всички, докато той царувал по тези земи. Планината Родопи крие и други съкровища. Орфеевото цвете или родопски силивръг. И до сега расте единствено в България. Казват, че в миналото от него се е приготвила амброзия, напитката на боговете. Давала здраве и дълголетие. Растението има една уникална способност. То може да издържи 3 години без вода, а само няколко капки са достатъчни, за да го съживят. Това ли е най-старото цвете на земята? От хиляди години траките използвали лечебните му свойства. Според Орфей, ценните неща са на високите места и ние можем да ги открием само ако планината ни позволи.